Помолих вярата с мен да дойде, а тя отказа ми категорично. Не можела по пътищата моите да тръгне с мен, не го приема и лично. Надеждата помолих да ме води, отказа ми, била заета. Там нямало защо да ходя, било там всичко вече взето. И любовта помолих да ме придружи, а тя с други имала си среща. Измисли още някакви лъжи, обичала да ходи на горещо. Тогава исках да отидем с волята, но тя бе упорита, непреклонна, не била изобщо нейна ролята да идва с мен в ямата зловонна. И вече бях почти оставил пътя, когато стар приятел тръгна с мене. Избистри мислите ми мътни, инатът, той ме вдигна от колене. С него двамата преплувахме вонята, с него всичко гадно преживяхме и през мира преминахме и през войната. С него само някак се разбрахме.